Здравейте, приятели, днес играем Майнкрафт и ще правя ревю на Mutant Creatures. На първия ми клип не се получи, понеже бяха на реално истинските и го изтрих. До сега почваме наново и почваме се на брутално начало. Ще започнем с Ендермена. Надявам се да тръгна този път наистина. Май не са тръгнали. Аз забравих да си взема флинта за стил. Гайва да работя. Нищо би. Та не, май не са заредени. Защо? Как се заредили? Добре, ще излезе от друг сервер. Как се заредили? Не ми хареса. Май да върна последно. Да видим. Но пък там тръгнат. Но този зад правих GTH. Малко съм обърка. Кой? Аз не съм. Да видим това. Добре. Наистина ми се иска да работя на фъл, защото с толкова поеки, които са наистина. Този свят играхме с... What? Този свят не играхме ли си ни мои приятели, бе? Ама че и тук имаше честове и подобни. What the fuck? Ами, добре. Ама това беше тяхен сървър и не знам как се е прехвърлил на мен. Това на креатив ще пазирам докато си благодаря. Та ето ни тук. Съм чисъл на креатив. И вече съм подготвена с материалите. Уй, забравих нещо много важно. Върнах се. Вече с бронята. Аз се забравя бронята. Свят, пусти ме, моля. Добре, пак ладно. Сега на survival. И... Ходе. 3 минути тия неща. Ще взема всичките яйца. Тук си имам един от страшни ситуации, защото ги знаете, тия мутанти сега ще са истинските мутанти. И няма да има никаква шегичка с тях. Никаква шегичка. Ще сложим великият кола.
първо място искам да се сложа кълдари политики. И после яйчетата. Така. Зомбито и така ще ти разберем. Добре, първо трябва да ям голденка. Так да се нахраня и ще спалням едно зомби. Както винаги ти го спалвам малко и не може да се буда. Аз тази брада колко ли ще изкарам. Както виждате е доста по-силно от обикновените къскове. Аз няма да издържа с... Да. Сега да видим едно зомбай. За това може да го убием собствения удар. Аз ще умра. What? Изгубят стъпите. А как мога? Да. То лъки. Той ще го оцеля. Да спалим един скелетон и сега ще видите истинското скелетна напаст. Много ще е трудно. Както ще стрелвам по мнозина стрели. И затова я съм подготвил. Няма да е честно, само той да има стрели. И сега ще спалнем няколко. Тя пък двамата се бият. Тя двамата може да се бият. Гледай ги. Сега това пък ще удари оня. Ама не се разстрелят по-много. Лагва. Къде на много стрели? Някой идва ли? Ти още се стрелят. От този умря. Омайга, баша на лагва. Няма някой вече би. Но. Пожелах си някой да би и то някой би. Страх ме. Него трябва да го е страх. Между другото аз си взех запалка. За крипъра. Но ще трябва да се отдалеча маничко, с което ще забавя. Дано не ви пречи. А представете си да ходиш в Crazy Crown във воден Sandstone, който даже е замръзнал, да си клекнал и да си такова още. И да си се прицелил с лък. Да. А между другото този крипър, ако май го енджатнате, не прави така. Фак. Не мога да си стигна. What? Добре, фак нещо. Уоу. Да вземем тия неща, за да не лагва. Между другото, аз трябва да включа креатив, за да го енчантна. Това се енчантва наистина лесно. Трябва ти една запалка. Защото на survival, както видяхте, е
трудно. Много трудно. И просто даже ще се преместя малко надалеч. И се надявам да няма чак такъв лак. Спалнем един. И както виждате, той вече е инжин крипър. И сега ще ни нападне. Както виждате, това се запали. Както виждате, това беше брутален крипър. Да видим Уидър скелетъна и Стрея за последно. И да приключваме с този епизод, защото скоро ще си лягвам. От доста време снимам, то се казва. Той изглежда така и е наистина много як. Вижте го. Какъв меч има. Това е... Не можеш да го буднеш. Това е най-голямото нещо, което... Между другото, срещу Iron Golem не знам кой ще. Та да погледнем битките. Iron Golem, между другото, май може да се крафтва в тази версия и други големи. Защото тук що се апдейт на Майнкрафт нямаше нищо, но поне идеята с големите ми да стане. И голям проблем. Ще направим един Iron Golem. Мащи Iron Golem. Да. Защо още един скелетон? Това май ще е скелетон. И тук вече трябва да е скелетон. Ако пак е Iron Golem, ще го призна. За теб не можахме да признаем Iron Golem. Не можахме. Уедър клиент. Криер. Сега да видим енчант на крипър. Не. Стреят. Да видим как е истински стрей. По-як е. По-як е. Казвам ви. По-як е. От преди. Преди беше се на мъничка главичка. Я да видим сега. О май гаш! What the fuck? Това колко бързо стреляше. Почва да лага. Лаква. То личи са от него, Уф, оправи са. Колко стреляш. О май гад. What the fuck? Да видим, да направим малко предизвикателства. 2 Iron Mana, ще ги наричам Mana, т.е. 3 Iron Mana, да е по-честно, срещу всичките мутанти. Така, един крипър,
стрей няма да слагам, ендермен ще сложам. Зомби и хъски. Та да направим батъла на живота. Кой? Това не е честно! Куките айрон големи! Убийте го! Убийте го! Нека умре. Та да видим това айрон голема срещу всичките атаки. Goodbye. Крипъра ще е брутален. Забравих, че айрон голема. Да видим хъска. Това ще бъде от днешния клип. Дано ви е харесало. И до нови срещи!